сама, вече сон за мене си жена, по своя път върви снега. Вече сон за мене си жена, по своя път върви снега. Песента за тебе пея, да те боли. Айде остави ме на ране, по-щастни на ти ще си без мен. Бачиш по всичко, с тени сълзи, изпала си. Моля не дете и не звани, че ме обичаш, не мъжи. Песента за тебе. За Даниел, за всички гости, на здраве! И друга обич, пътта на небич, душата ти е все сама. И друга обич, пътта на небич, душата ти е все сама. Хайде, остави ме на ране, може си да ти, ще си без мен. Мазиш до всичко, с мен и съм си, измама си. Една песничка продължаваме на Шабан Шаолич. Анджелска врата. Но то. За кръстника специално. Знаю, что я гнусь.
Радост и не оставила, само ти си радост.
spila, zašto si me ostavila? Oh,
ostali. И сега за красиците! Една хубава ръченица за красиците!
Синела Бисър! За Ицо и за Пепа, за брата Ицо и
неговия син. Thank you.
продължаваме продължен. Yeah.
50 лева от Иван и... и Вена. Така, от Лена Пепа и... и Лочи още 150 лева. От Бате Пико и Лена Натка още 150 лева. Нека бъдучи ви здрави. Благодарим. Така, отиваме при кръстника.
Ние за... И кръсницата. Така, кръстника краси да не бяга, а да дойде тука при нас. Цял ден се крие. Изплачи се, пише ти лаче.
Продължаваме! С Влада Иван, Панката, живи и здрави! Благодаря и неговата съпруга, една скромна пликче. Ето, продължаваме! Люси и неговата съпруга. Петя. Пак така скромно пикче. Така, един хубав кючек за тях. Ей, обичаме да слагаме да ви изгледаме. Vamos, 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 vamos.
ръчите за всички гости, тече на Варна. Още стоено, без стоено. Специално за тяхното детенце.
Ангия, нека бъде жива и здрава. Нещо интересно, айде, до! Ой, Луичиче, Луичиче, нека нека и само скалезе. Ой, Луичиче, Луичиче, нека нека и само скалезе. Ой, Луичиче, нека нека и само скалезе. Нека нека и тук те е, на най-сито, вече каме. Когато майко, е предписко, студия се, пушка ведо. Стоп 500 евро. От кръсниците и продължават. Така, от кръсниците и най-вече от кръсницата за кръсника Стефчо. За кръсника Стефчо. Пожелание. Разумно сега.
момента 600 и продължава късниците. Още 100, 700. Така, много специално за Чичето Самир и за неговата съпруга, също така иска да пожелаят на тях. Аз с кого пожелаете? Един хубав кичек. Just somebody got to stop me. Just somebody.
1000 евро и подаръци, скромни подаръци за малкия мировник, за Даниел. Комплект спортни, спортен ранцук, спортни дрехи, дъчици, риски, панталони. Сега за лято тук си гашнички с тениски. Още едно екипче. Чорапи, бельо, сандалки, обувки, общи линии са го облекли и за лятото, и за зимата. За 2 години напред. И 2 органчета да се забива зимно време. Да ви е жив и здрав. Така. Така, момент само първо. Така, Галя благодари много-много на техните кръстници, в смисъл на кръстниците на малкия, че веднага се озоваха да станат кръстници на малкия Даниел. След като вашите първи кръстници са отказали, но докато си жива, няма да ги погледнеш. Това са кръстниците, това са топ кръстниците. Бъдете живи и здрави! Бъдете живи и здрави! Това беше от кръстниците. Много специално продължаваме за Ана Мария и един хубав кючек. Come on, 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 come on
draga ova pesem. Много специално.
специално за Моника. От нейната повика. За Моника. Лови го. Хайде, остави ме на ден. Може си мълдиш, ми си без мен. Може, що ще изпусвени с този изпази. Може те не дей, не звани, че ми обичаш, не мъжи. Не се държа, не ме пея, на тебе моли. Хайде, остави. И иска да поздрави неговите братовчеди от София за фамилия Германци, за фамилия Иванови. Айде, Шелка! Сине мой, до ти на мен душу живи, сине мой.
50, 50 и още 50, 300 лева. Така, много специално за баба Ангелина и за дядо Ласко, който не е между нас. Лека му пръс. Един хубав кючек, Шелка, знаеш какво да направиш? Нямаше да има техника за 230 000 лева!
До момента 900 лева от Бисер. Всички ми доказа, че пари го тива, ни пари. А сами сам си живота, но не се чувствам се кирил.
За красни са да специално пише. Кивано ваша за Мирза, специално. От Божко 400, от Бисер 1100, 1500 лева от тяхното семейство. Нека бъдат живи и здрави! Шефката на банкомата, нали така? Така, от Анка много специално за нейният баща. Като каза, че го обича много... А, няма го между нас. Той е починал, лека му пръс. Той си обича живота и всичките внуци. Всички внуци да изиграят един хубав кичек. Каба зона. Ай,
Хайде нещо весело. Моето семейство, нека да държим и здрави, и че да продължава! Така. Алцета, Дани, Мариан. Така. Иска да поздрави малки кръщани, да е жив и здрав. Също каза неговата баба и дядо, за неговата съпруга. Също така много специално за неговия баща, за неговата майка, за неговия брат за Славейко. Така, също така за всички гости, които присъстват тук тази вечер и са уважили баба му и дядо му. 1000 лева от него, неговото семейство. Аплодисменти! Една завивка за него. Така ли? Колелото не чук. Колелото не чук. Колелото кара. Няма да чук. Така, момент само. Да повториме, имаме един подарък колело. 300 лева колело за малкия Даниел. Продължаваме със Свата Борко. Така, има ли изпратени пари само момент? Така, Боби от Англия е изпратил 150 лева.
Хайде отиваме през свата. 500 лева от него. И желаем. За всичките деренци много специално кечека плевен. Кади всички гости утре в неговата къща утре заповядайте да продължава шоуто утре в тях всички са поканени. Една завивка за легло. И има изпратени пари от... Иван. Така, Иван от пети квартал. Праща 200 лева. Дай жив и здрав. Айде, благодарим. От Пенчо и Мариана 250 лева. От Пенчо и Мариана. От Мариан 150 лева. Субтитры сделал DimaTorzok.
Че съм тали какво забравяте. С изкуството стигнал, сад съм се изтигнал. Добърка искай са писате. Едно ми те доде ми драги. Децата ми са полки и доли. Не стои показа, всички ми доказа. Си пари пусти бати пари. От Сърчо отнемам да съпруга по цялата... Така, 200 лева от Сърчо, от неговото семейство. Така, Момчил и неговата съпруга, 200 лева. Едно позорче. Който в момента ни гледа. Даниел е кръстен на него. Да е жив и здрав. За кръстниците. Също така за твой кръстник. За Тони. Специално. И най-вече за твоя баща, за твоята майка, които се намират в Англия. Окей, Собидо. За мен е чула благоборите, бил съм пари като съм бляда. Нищо съм постигнал, сам съм се изникнал. Така, братата на Ил, има един юрган. Така, продължаваме с сестрата Пенка. И Зепа Ники. Да дойде Ники! Така. От Пенке, от Ники. Така, много специално от тях за малка Даниел.
точка. Така. От. Също така, много специално за кръстника и кръстницата. Много ги уважават и сте много доволни от тях. А Нели и Симона да дойде тука и да изиграете един годен кичек. Специално пейка за еният син, за Васил, за Васил Германица. Така, от пейка и от зета. 250 лева от тях, от тяхното семейство. Така и спален комплект 3D. Браво! 250 от пейка и от нейното семейство. Ovako je no 200 lira.
Спартан 150. Викам Брезница, 100 лева. От Германия изпраща подаръка си. Юрхен. Десет лева. Десет лева от Пепи и неговата съпруга Дина. Един хубав ключен за компанията. Бойка, ярка, бойка. Айде. Thank you.
за мен си остави 50 лева. Има изпратени пари. От Катя и Гошо. От Платнището. 100 лева. Пари от Митко Бомбата, 150 лева. Нарко Лихвара, 150 лева от него. Отрадно Лазър. 400 лева от него и от вас е много специално за принц Даниел, за неговите родители, също така за кръстниците, за неговият баща, за Лазар и Елена, за неговата сестра, за Бистра, за неговата съпруга, за Зоя и за принцеса Елени. Айде, родени се Елени. Чека мистер Олив, имаме ли го? Okay, I've been all evil.
Thank you.
260 от милион. Веселена от... от Сърпчо. Баско Мирата. Веселена. Сашо Мира на 200 лева. Ока моя брат Иван, 150 лева. Пара, който се намира в Англия, 100 лева. Кръси Касенко, 150. От Кръстника Гочи, 150. Благодарим, Кесена. Така, от Кръси Гаваро, 300 лева. От Тони Томпо, 200 лева, английски паунди. 200 лева от Томпо.
Омаря, 250 лева. Кой рече, приятел, Тошко? Така, Йорго Пачката. 300 лева от Йорго Пачката. Сега от Тодор. 500 лева. Предишната Керия Камерияка. Сега. Иван, да прочете на 200 лева. От Мариан Машинката, 100 лева. Идаме вече тук тежка категория. От Мариан и Галя, изпратени пари. Марани Галя, 150 лева. Етрополеца. Мариан Етрополеца. 200 лева от Португалия. Мечи и Снежана. Стопаунда от Валео. От своя племеник 220 лева. Които се намират в Англия. Thank you.
Така се иска да каже от толкова много хора, които са го уважили. На много хора е затръгнал имената. Е нормално да в момента да не ги забравим, защото е така, какво ни е нормално. Така. Неговия приятел Венци, който е бил с него в Англия. 150 лева от него. От Ваню Смея 150 лева. Това тържество от Англия да ги уважи. Това казва Краси, не може да го забрави никога. Краси има едно момче, който го уважи на това кръщене. Да бъде много доволен от него и се отчита както трябва. Да са живи и здрави, най-вече малки кръщани, много щастливи, 300 лева от тях. От Себастиян 150. Ради и Петя от Англия. 200 лева. Така, от брата Христо 450. Това е човека, който помага на много хора, безработни и ги взима на работа. Нека бъде жив и здрав. От тези 200 лева. Много специално иска да поздрави всичките девенци, които са уважили неговия брат Краси. Всичките деменци най-поредни чек да играят. Хайде!
Любомир и Северина. От Плевен. 300 лева. А, 200. 200 лева. Плевенския бюджет.
Също така. Методи, 200 лева. Пеко, 150. Петрана Братовченка, 150. Дитко, 150. Стефан, 200 лева. Така, Румен Братовченка от български звон, 250. И Петко Скорца, 200 лева. Живи и здрави да сте, прекрасни сте! Айде!